Честита Коледа и от мене. Всъщност желая много, много любов, уважение и споделеност. Как се чувствам аз като една жена? Всъщност аз се чувствам като един родител, като един професионалист и всъщност като човек, който споделя всъщност уважението, ценностите, които и християнството въвежда като едни общовалидни принципи, които стоят в ролята и развитието на семейството. Така че всъщност нашата роля е наистина да стимулираме и подкрепиме родителите в това те да се чувстват заедно, споделено с твоите деца, да общуват по начин, по който по качествен начин, по който те да ги разбират и всъщност да отговарят на техните емоционални потребности. Всъщност този ден се чества като и като светски празник на бащата. Идва от женско движение, доколкото аз знам, през 97-ма година. Ами аз като че ли... Добре, това няма толкова важно. Между другото, доста, нали, ако човек погледне особено световния календар на дните на бащата, ще види една огромна диверсификация. Не съм ги преброил, но ще е интересно да преброим колко различни дни на бащата има по света. Ние в национална кампания Да бъдеш баща сме възприели Международния ден на бащата, който е третата неделя на юни месец. С идеята, че тази дата за деня на християнското семейство, за деня на бащата по християнския календар е твърде близо до Коледа и някакси сме твърде ангажирани с дядо Коледа, не толкова с татковците. Така че това, което за нас е важно на този ден, първо, разбира се, честита Коледа на всички. И второ, това, което и вие споменахте, таткото на Исус Христос, този, който някак си го отгледал на земята. Интересното тук е да се замислим за семейния модел и за това как той се е развил, тъй да се каже, от негово време до наши дни и за това, че обикновено, когато говорим за християнски ценности, си представяме така един сравнително традиционен патриархален модел на семейство, в който бащата е глава с съответния респект и така нататък. Днешните дни обаче са много по-различни. Родителите днес семейството не прекарва по цял ден заедно. Нали, ако си представим едно сравнително традиционно общество, в което вие заедно работите, всеки си има определена роля, бащата, мъжете правят едно, жените правят друго, децата трето, те също са въвлечени. Днес обаче нещата са различни. Ние сме тук, вие сте на работа, аз съм на работа, после се прибираме вкъщи и нашите партньори се прибират, децата са били на училище, на детска градина, всеки е преживял някакъв много различен свят. И в този смисъл този модел вече е много различен и отношенията между децата, важните за тях мъже, дали са биологични бащи или не, ако се върнем на Исус Христос, и майките са много нови и много динамични. В няколко пъти и двамата споменахте християнски ценности, патриархално семейство. Има ли за какво да тъгуваме по времената, в които наистина българските семейства са били по-патриархални, като че ли все пак обърнати към християнската традиция и корени? Всъщност истината е, че можем да споделим, че всъщност вече динамиката и взаимоотношенията в семейството са малко по-различни. И всъщност ако патриархалното семейство като такова е било иерархично споделено и като функции, и като уважение, и като дейности. В днешно време нещата са малко по-различни. Както и Давид каза, наистина всички са по различен начин ангажирани, както майката, така и бащата. Влизат през деня в ролята на работещи, всъщност ангажирани с други неща и всъщност вечер, когато семейството прекара време заедно, то е споделено за всички и всъщност времето, което прекарват заедно, е насочено към това те как качествено да си общуват и как да обърнат внимание един на друг. В този смисъл вече някакси функциите и взаимоотношенията са ни различни и променени. Ако майката е изключително важна и свързана от самото начало на зачеването на детето, то бащата всъщност е важен за неговата отварянето към социалните умения, към света по принцип. И всъщност привързаността, сигурността, която майката дава на детето, уюта и топлотата, всъщност бащата развива неговите умения за увереност, самочувствие,
различен подход на решения, на поглед към, към взаимоотношенията с околните. Така че в този смисъл някакси вече динамиката са и отговорностите са по различен начин поставени в, така, на масата, традиционната маса. Господин Кюранов, извинявайте, че ви прекъсвам. А има ли проблем в това, че по някакъв начин са смесени ролите на, на родителите, на мъжа и жената в днешните семейства и какви са основните предизвикателства пред тях в този смисъл? Смесени, ако разбирам правилно това, което имате предвид, аз бих казал, не, няма проблем. Родителите, тези с които и ние общуваме и така нататък, много често са ни давали обратна връзка, че когато те са взаимозаменяеми, всеки може да направи това, което може да направи другия, за тях това много улеснява всекидневието. Защото знаете какво е, всеки има различна натовареност в работа и ако ти си, да кажем, една съпруга, която вечер се прибира и знае, че те първо и представи да пере, да чисти и да готви, но ако знаеш, че това би могло да бъде свършено от твоя партньор с лекота и без особени драми, е съвсем друго. Така че в, в този смисъл не, на чисто всекидневно равнище, аз бих казал, че е много добре те да бъдат смесени. Ако обаче говорим за емоционалното равнище, действително децата, както каза и Борислава, действително децата имат много нужда от двата различни модела, и от мъжкия модел, и от модела на майката, модела на жената. И на системно равнище това все още е една, в смисъл, един геп, една празнота в България, защото ако в у дома отглеждането на детето бъде оставено основно на майката, нека си представим, както после в детската градина, там имаме наистина 99% жени, които се грижат за децата. В училище този процент пада на 83, 4, 5, 6. Това е много голям процент женско присъствие. Това не е лошо, само че това лишава децата ни от друг модел, от осъзнаване на друг модел, възприемане на друг модел на поведение и други начини на реакция, които са адски свързани, адски силно свързани именно с социалното развитие, с уменията да общуваш, с уменията да се ориентираш, да си поставяш собствените граници, да се самоосъзнаеш. Затова този контакт с мъжете е толкова важен. Последен въпрос по отношение на семейството, понеже тръгнахме в тази посока. По някакъв начин заплашено ли е като най-малката социална единица, така да се израза, семейството, което винаги е било такова? В християнската традиция то се възприема като малка църква на практика. Аз мисля, че семейството съществува независимо как бихме го обвързали между възрастните. Всъщност то някак си се развива като едно споделено родителстване и всъщност това е една от важната част на семейството по принцип, като единица, която споделя така, взаимоотношения, отглеждане на дете, всъщност развитие по-нататъка. Така че в този смисъл заплаха не мисля, че по някакъв начин има. По-скоро семейството и структурата се променя наистина. И ние всъщност трябва да си дадем такава сметка, когато училището общува по някакъв начин с родителите, когато детската градина посреща родителите. Трябва да си даваме сметка, че тези родители са вече в едни по-различни позиции, с едни малко по-различни отговорности, споделени помежду си. И да успяваме да привличаме както майката, така и бащата. Защото считаме, че това е важната роля и важната промяна в семейството. Господин, да. Много хубав въпрос, затова и бих искал да отговоря на него, защото той поставя на дневен ред нещо, което ние възприемаме като очевидности, когато се появят новини как 50% от браковете се разпадат и ние казваме, семейството е в криза. Значи много е важно да се замислим за това, че всъщност става просто много по-динамични отношения и много ми хареса вашето сравнение на семейство с една малка църква за едно дете. Действително го има момента на важните други хора. В неговата глава, в неговата душа, ако щете, сигурно сме всеки от нас, ако си припомни времето, когато е бил малко, ще се сети кои са били тези хора, които са му удържали света. Просто в днешно време и в днешната динамика това не е задължително винаги да бъдат твоите биологични родители. За нас затова е важна ролята на значимия мъж. Дали той ще бъде друг партньор на майката на тето, дали ще бъде неговия дядо, чичо, треньора му понякога. Въпросът е да има този контакт и тази близост, която е ценна. Така че нека да не бързаме, нека да видим малко повече детайл, когато казваме, че семейството е в криза и да не спекулираме с тази тема.
Добре, да обърнем малко внимание на татковците, включително и аз съм такъв. Като че ли има повече празници на жената в календара, не съм сигурен дали е така, само предполагам. Вие все пак сте организатори и създатели на една национална кампания да бъдеш баща. Това означава, че трябва да се обърне специално внимание на татковците. Защо трябва да се обърне? Дискриминирани ли сме? Какво се случва с нас? Ами всъщност ние обръщаме внимание в седмицата на бащата, която е една поредица от инициативи, които вече дори по спонтанен начин се случват на различни места. Това са различни активности, които се случват между деца и техните родители и техните бащи. Всъщност, ако видите всъщност в последната седмица на бащата, може да си дадете сметка, че толкова много различни неща се случват между родител и дете, начина по който децата виждат своите родители, че всъщност дали акцентираме на ролята на бащата в тази седмица е един много така очарователен и даващ възможност начин да покажем тяхната връзка и тя е толкова важна. Изглежда, че бащите сме станали по-чувствителни, отколкото майките като че ли. Имаме повече нужда от помощ, включително и от вашите или? Не знам дали толкова от помощ. Аз ще се върна към думата дискриминиране, която вие поставихте. Не смятаме, че татковците сме дискриминирани, са дискриминирани. Въпрос е, че по-рядко татковци са свикнали да бъдат канени на различни неща, свързани с децата. Ето вие казвате, като че ли има повече празници на жените през годината, но когато дойде втората седмица на бащата за пета поредна година и правим през втората седмица на ноември месец, тогава пък майките казват, а какво е сега това? Цяла седмица на бащата, за нас има само един ден на мама. Отгоре на всичкото, както ви споменах, ние правим и лятото, Международния ден на бащата. Така че за нас е важен акцента върху това как мъжете могат да бъдат близо до децата в едни не толкова традиционни ситуации. Примерно много беше интересно в началните стъпки на кампанията и на седмицата, как наши партньори в страната, училище, детски градини казаха, ами то ние ще ги направим тези неща, ама те бащите сигурно няма да дойдат. Те просто не са свикнали да ги канят. И бяха страшно изненадани в момента, в който много силно се отзоваха бащите. Като резултат мога да кажа, че страхотна детска градина в Пазарджик, детска градина Здравец. Тази година учителите, които започнаха отново с първа група, правили се преди това три пъти поне седмица на бащата, всички бащи дойдоха на седмицата на бащата, което е страхотно постижение. Това е доста интересно, което казвате. Означава ли, че бащите обръщат достатъчно внимание на децата си в България специално и какви са основните проблеми, които споделят с вас в отношението си с децата? Всъщност ние трябва по някакъв начин да дадем и възможност и пространство на бащата да развие своите умения като родител и в тази връзка може би и ние като жени и като майки трябва да си дадем сметка какво е участието на бащата, да дадем това пространство, това общуване, това местенце, което да се създаде по собствена инициатива. Всъщност детето и бащата по собствен начин да изберат това, което искат да правят. И по този начин всъщност бащата сам себе си да усети и своята връзка с детето и неговата роля в живота му. Обръщат ли достатъчно внимание? Сигурно мога да ви кажа, че искат да обръщат. В смисъл такъв, ние разполагаме с национално представително изследване след родителите от 2014 година, точно по темата за бащинството. И бащите искат да прекарват повече време с своите деца. Друг е въпрос, доколко реалистично могат. Какво им пречи? Понякога чисто всекидневни задачи, докъсно си на работа или си някъде другаде. Много мъже, особено от по-малките населени места, пътуват в чужбина, даже не само мъже, цели семейства, понякога децата са оставени на баби и дявци, стига да има такива. Понякога обаче чисто навика, че някакси това не е работа, защото мога да го нарека работа, но по-скоро семейния навик, семейната традиция, много често нали, родителите възпроизвеждат начина, по който са били възпитавани, малко или много, всеки го поставя под въпрос. Но понякога просто няма практика бащата да прави такива неща, да прекарва качествено време. Качествено време може да бъде, ние за това говорим за качествено, не за 5 часа, може да е половин час, но е времето, в което наистина можеш активно да чуеш, да видиш, да направиш нещо с своето дете, защото той иска това, той иска просто да види, че
за теб той е важен? Живота в мрежата, в социалните мрежи пречи ли на тези отношения между, не само между бащите и деца, между родителите и техните деца като цяло? Ами да, като родители наистина трябва да обърнем внимание къде и как прекарат времето си децата и всъщност това е по някакъв начин свързано и с нашата връзка с тях. Изграденото доверие, включително и местата, където споделят своите приятелства. Ние като родители трябва хем от една страна да им дадем възможност те сами да се развиват, да изберат начина по който да го правят. От друга страна, така да знаем и да имаме знанието те какво и как общуват там. Защото ако всъщност липсата между достатъчно взаимоотношения, така и доверие между родители може да се отразят в социалните мрежи. Според вас? Социалните мрежи са малко много инструмент. В смисъл такъв, те могат да служат за много различни неща и много зависи как човек подхожда към тях, но в крайна сметка отношенията вътре в семейството са ключови за това нещо. Защото действително в днешно време много хора и много родители, независимо от възрастта им и по-млади родители, те усещат и виждат, казват, децата са различни, те страшно бързо им се случват някакви неща там, много бързо се развиват, на много неща попадат. Важното нещо е, когато детето попадне на нещо, което го притесни, което го оплаши, което то не знае как да реагира, да може да дойде да го сподели с вас. А това зависи от това как е изградена връзката между вас и дали то ще го направи, дали ще паднеш, кой примерно го е смутил и ще има платформата, посоката да дойде при вас и да го сподели и тогава заедно да измислите решение. Защото в противен случай детето започва да се чувства много само, когато не знае как да реагира. Има, разбира се, и много различни системи, и апликации и така нататък. Може да се контролира съдържанието, до което децата имат достъп, но това не е решаващото нещо. Те ще намерят начин. Училището е съвсем различна среда. Затова действително за нас ключовото е отношенията вътре и доверието, което има между родители и деца в този смисъл. Накрая на нашата среща, понеже все пак празнуваме Рождество Христово, може би най-светлия християнски празник, който се празнува в семейството. Какво бихте пожелали на семействата, на българските родители и българските деца? Ами аз какво всъщност да пожелая? Първо, може би, наистина любов и уважение. Така, зачитане, както уважение на децата, които са някакси много, така ни показват естествени начини за общуване. От друга страна и така, повече позитивно отношение между самите тях, повече така позитивни начини и подходи, така че да така създаваме връзки помежду си. Аз бих им пожелал да се съберат, да измислят заедно късметите за коледната баница всички, заедно с децата най-вече, защото най-интересните идеи могат да дойдат от там. И освен това да е начин да си спомним, че до голяма степен от нас зависи как точно ще направим късмета си за следващата година. Много ви благодаря. Мерси, благодаря ви.